Thank you for the game. И това е следващия епизод на Kill Survival. От отдавна не бях снимал. Развеша ма. И ако чудете откъде е това дърво, значи аз ако събирах от дърво, отирах от туалетната и един скелет моби. Събирах от това дърво. И тук убирах, защото смятам да направя къща. Нова къща. Още една. От колко дена не бях снимал? От две седмици. Седмици ми даже, да. Не, няма седмица. Не, има седмица. Да, има. Да, всъщност има седмица. Не съм снимала, не знам, мързеше ма. Но не само, защото му мързеше, но... ако шурите, що чак сега към мисък набеляза това, това е защото си смених скина на Evil Site 3. Как и нарочно го копирам, защото Keeper FH са го преобразили. Не само Keeper FH, към и новият скин го преобразиха като жена. Скинът е на момиче. Смених. Той е. Той е 3. И в момента съм отворил скайпа. И ме страх някой да не звънима. Аз и фейсбук, аз в момента. И фейсбук е отворен, защото играх. Игрите. Фейсбук. Напрочет, така. Добре, не е малко пупса. Мисля къщата да бъде... Значи това дърво го обработвам. И започвам... Така, ще си оправя маглата да... Уха, шорт. Малко бърза мишка. Не трябва бавна. Аз съм свикнал на бавна. Ама и не... И на бърза мога, като вижте, ще сложа на хипер бързо. Може само така съм штакнал. Така. Това е бързявка. И това... Да. Ето тук няма никакъв флаг тога. Той. Омага. Много бързо. Така. Мисля къщата да бъде... хрумна ми е една идея. То да заобикаля, то е това. Значи, къде има вратички, където да се влиза в... Дали има така много бърза мишка? Малко гадно. Да, тъй. На къщата е така и гладко. Не, няма да е така. Тук ще правя ферми за овце. И други глупости. Къщата. Но ще махна това езеро. Не, къща няма да е тук. От тъпо. Не, всъщност. Не, ще е тук. И чакайте да се върху.
молока, там до пивда, че на проложение. А то что это когда сам смакнул. А там искать вам. Как през това време, докато дойде. И чакате. Ще ви пусна кабонджа ви, докато дойде. И тази макше тук вода, ки да се напия. Ще пусна бонджа ви. Яре, как жалко. А ты сядь. Так, это довольно Итка, и сядь. Малката музичка. Така. Мисля, че тогава пак започва. Така.
citesc prost să expulsezi totul acolo, może, dar nu ești cât. Să prezentați cazul It's My Life, a grupă de Bon Jovi. Oho, și mi stigne. Mi se stane deja. Dacă îmi peresetinești. Ne, ne-am de peresetinești. Te pun la loc. Poate să mă... Să stane să facă. Arăi. Tu strahă în 62. Și te glop fain. И ако чудите, що го не говоря сами от Ниджа, защото той е... Тъп. Уволнил го. Работа. Уволнил го. Тоест, го уволних от приятелството. Значи не съм го приятел. Вече. Че не бяхме най-добри, ама... Какво стана и аз напомня вече. Че кой да помни. Така. Така. Вот така. Да, е, тя огромна. Ако в този епизод не е довършил, ще довърша следващия. Ехе, тя това стана по-голямо. Тъй. Едно, две. Ето е. Не, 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 не.
Там Спайдермен. Чел. А, клеит это здесь ничего. Ну, не. Санка. Санка, коза. Не. Не. Добре, може би да. Не, а казал го да ви ще покажа пак. Не. Добре, може би да. Да, това е най-якото. Но някакъв ще стане. За покрива едва ли ще има време. Покрива от столби. Не. А каза го да ще го кажа пак. Не. Добре. Може би да. Върховният Спайдермен. А да. Гради Фолсън, как ти първика? Тя трябва да влезем в злом. Дън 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 дън. Дън дън. Тя трябва да влезем в злом. Бум. И светкавица. Не. Здравейте, Спайдермен. Аз съм доктор такова, с цели крайлята ми отблизо. Много съм впечатлен. Този ми харесва. To be continued. А пода ще бъде от черно дърво, ако намеря. Може би. Кой пуска тази музика, ме? Навънка някакви сигурно. Той? Мам пясък. Даже не с такова. Ех, нямам шест. Значи тя за санта. Къде може да има санта? О, крава! Ко правиш тука? Ко правиш тука? Ето санта. Да имаме за следващия път. Охо, Sugar Kent. Добре. Я да видим тук какво може да има. А, сука, съм минал където сука намерих Iron. Но Sugar Kent съм, защо не съм го взел. Ехе, за колко Sugar Kent?
секунда напрака, што малку поинтересно. И остана едно. Искам да го направя така малко по-интересно, по-забавно. По-весело. Ей тъй, да е по-яко. Е, така е по-яко. Ако сега ви напомня да се абонирате, да дадете едно лайкче на клипа, да пишете коментари, защото тая къща сетих вас. Никой не написа коментар в предния епизод, аз дали не знам дали качих. Ей, имаш коментари, ма не за къщата или за други неща. Като епизод, че е много дълъг и не знам как ще го качвам, мама. Айде! Айде! Най-голямото мачете в света. Фак! Оха, няма така. Така по-яка къща стана. Така, това не ще бъде от стълби, но следващото епизод ще го правя. Този епизод трябва да го приключвам. И сложа торчове. Сега слагам торчове и свършвам епизода.
И останало още много дърво да имам. И в следващия епизод, докато не взимам, ще намеря джунгъл, ще намеря такава скримна гора и ще взема. Ще намеря джунгъл гора и ще взема малко дърво. И се прибирам в къщата, т.е. с кил и започвам да снимам. Имам вече много дърво. Дърво ми трябва да събирам повече. Но твърде много. Видяхте колко стак сложих. Яко. И то. И това. И това е за този епизод. Надявам се да сте го харесали. Абонирайте за мене. Харесайте видеоклипа. Пишете коментари. Най-важно е да се абонирате. И айде!